Здравейте, хора! Здравейте! Днеска сме тук с Рая и коя игра ще играем? Пика Леки Блок. Да, Аз разбрах, че е много вайрал. сега ще играем от нук до про. И хора, тук сме с Рая от кафето и сега ще играем. Аз буквално съм мега бедна, имам само един гангстер хотел от шопа и едно нобини. Нищо друго нямам, хора. А пък вижте, аз имам пълно нищо. Между другото, това ми е най-омразният профил, който имам. А пък и накрая Рая ще има ли giveaway? Да, ще има giveaway. Ако днеска спечелим много скъп брейнрод, ще го дадем на giveaway. Да, най-скъпия брейнрод. Рая, аз почвам да... Не стискайте палци да стигнем до крайната зона. Да, за да спечелите брейнрод. Хора, аз почвам да ритам. Аз ще взема малко спит. Хора, аз ударих най-високото и аз съм толкова блок. О, пък вижте какво грозно на бини, хора. Много грозно това на бини нещо. Дай те се бяха два си. Ето я Рая и тук. Охо. Хора, буквално ударих на перфект и даже не бях на втората вълна. Да, и аз. Много беше тъпо. О, вижте го колко малко придава това на бини. Аз направо съм разочарована. Това виждам пред очите си. Дайте малко спид да си купа, че ми писня. А не, че... Ох, аз също да спид. О, гледайте. Само хора, тук в Рая от 100 часа оговаряме какво ще правим тук. Въобще какво ще правим. Чудим се колко време, какво ще играем с това брейнрод ли. И най-сетне решихме, че играем Пика Лъки Блок. Омага, хора, да, понеже решихме, че е много вайрал и това видео мислихме, че много ще ви харесва и ще ви хареса и решихме да снимаме на това и надявам се да ви хареса това видео. Да, надяваме се, защото в принцип ние в Рая има достатъчно много сега, но това е видеото, което решихме да снимаме. Хора, да ви покажа малко и Рая, че само да ме гледате. Тя къде отиде Рая? Ея. И сега тук пред нея и нея да се вижда. Вече ние забравихме да кажем за giveaway. Чакай да кажем на хоренцата за giveaway. Ма ние им казахме вече. Ами трябва да се абонират за канала, да лайкнат това видео и да напишат коментар за какво искат този брейнрод. Да, защото сте слаби и нямате пари. Или защото сте богати и искате да станете още по-богати. Хора, вижте. Ох, маления сега, не знам дали въобще защото ние по принцип сега това видео... Ние можем това видео сега да го снимем на 15 минути, ще е видеото. Сега можем за 15 минути да направим, ще направим. Хора, аз сега ще ритам. Тя къде отиде Рая? Хора, аз ритнах и ми се падна гангстерско тело. О, да, на синьо виждам. Стигнах, няма и 5 минути. О, хора, аз съм на синия Лъки Блок. С мен си падна банджито бобрито. Хора, пари ти давам, мен 60. На мен сега ще кажа, че не виждам. На мен 68. Бобрито Маре, бандито. брал бе. Кола са прави сега. Сега ти купих малко спид. Хора, това на вини не знаеш, че ми дава толкова пари между другото. Вижте го. Не е лошо. Моето нобини ми дава по 14. Може си го направи. На мен моето 19 ми дава. На теб на кой левел, че? На Аз мен на- на 10. Аз на кой левел съм? На нобинито ли? Да. На 10? Ами то и аз. Моето нобини може би е някакво по-различно.
Хора, пишете в коментарите дали искате да купим този есок секола или това спагети туалечи или пък дракон канелони. Вече на мен гангстер фотера ми да 447. Хора, ще снимаме това видео явно още 10 минути, за жалост. Защото минаха 5. Вече аз вече имам кокълче. Аз искам да си купа кокълче. Аз нямам достатъчно пари да чакай, аз само харча пари, затова се дигна. Той аз харчех, ама вече не харча. За безполезни неща. Аз имам 26к, цяло и 9. Хора, ако искате да купим Random Brainrot, се абонирайте за този канал. Да, и може да купим. И ако това видео събере, може би, ако това видео събере 100 лайка, ще раздадем с Рая най-големия giveaway. Да, на Random Brainrot, който ще го купим с нашите пари и ще го дадем на giveaway. Да. И хора, това ще бъде много малко рано. Да видим Рая как ще ритне. Дайте да я видим. На Perfect. Как се Мале почти на втората вълна го ударих. Падна ми се бърбър пата при $22, хора, много слабо. Верно е слабо. Ама хора, гледайте сега как в това видео, сигурно поне ще има 4 части. Ще станем от най-бедните до най-богатите. Да. Аз дарих горе-долу добре. Аз съм на синия лъки блок. Той и аз трябва да се прави беднички. Моето дава 17 секунда, аз се разбивам вълната. Как 17 секунда мога? 17 секунда мога да Вече аз си купих камък вече. Верно ли? Аз сега ще купа камък след малко. Но той е 75к. Да, знам. Не е много. За нас е малко много, защото още не сме Да, добри. аз съм 50, аз съм вече 60к, вече 61, тук събирам паричките. И хора, сега малко ще спрем видеото на пауза, нали, Рая? Да. Така че до след малко. Да. Хора, ще качим постове в YouTube, как ставаме от нуб до най-богачи, нали, Рая? Да, така че гледайте снимките след около няколко часа. Много се вълнуваме дали ще станем по-богати. Нали, Да. Цвети? Сега пак спираме видеото на пауза, след малко се връщаме. Хора, имам 67к. Здравейте, хора, завърнахме с Рая. Аз подривам. Да, малко парички се събрахме. Да. И малко силичка. Да, и там малко бързинка. Защото вълните в Fastmast там Много слаб рейн. чак на лунчи. Това е. Вълната, защото беше много слаб рейн. Хора, аз си продадах всички слаби брейнроти и вече имам по-скъпички. И... Свети, айде Да. на вас, че сега се ударя на Perfect. Добре, Да, чакай само. ударих на Perfect. Вече съм лилаво блокче, хора, вече съм лилаво блокче. верно ли ба? Да, бе.
Хора, искате ли да видите моята база? Колко И е аз съм богата? ли, и аз съм ли лавов блокче вече? Виж? Гарама, аз взех. Гарама. Гарам. Ми то я. Garamararam. Омага, скоро остават 5 минути. Гарама е на дум-дум. Скоро остават 5 минути от видеото, а ние още не сме се развили. Омага. Я да видим малко Рая, какво прави. Къде си Рая? Ето я. Тук съм. Хора, Да, искате ли да видите моята база вече колко е яка? За мен е яка. Ето вижте какво става. Да ви покажа ли моята Рая? Ела да я видиш моята. Само да си събера парички. Идвам. Аз съм 191к. Браво бе, аз съм 195,6. Аз съм... Колко цвети коса тук бе? О, Рая, аз съм вече 214, как си обрах парите. 221к вече. Гледам при себе малко да правя. Такова. Здравейте хора! Дено почваме направо ново видео. Тук сме като някакви... Дено си помпаме мускулите. Истинския живот се едно направо. И хора, ние още утре с Рая сме на училище, хора. Рая, че искаш ли Хора, да я пишете в коментарите според вас кой клас сме. Добре, и накрая на видеото ще ви кажем. Да. По-скоро в другото видео. Ще ви разкажа. Хора, остават 3 минути от видеото, а ние още не сме се развили. Искам да отвям. Така че сега, докато съберем парички, малко ще спрем видеото, нали цвети? Ами да. Аз само да удара. Спирам го, хора, ще покажа после какво съм получила. Хора, аз подарих това на Рая. А Рая, аз сега ще й подаря едно стилно любими. Рая, чакай. Не бе, как да че го давам това на Бини? Трейдинг машин. Добре. Да правя трейд с тебе. Ма чакай, че аз ли съм пазила брейнрото в ръка, чакай. Ще го взема само. Отивам на трейдинг машин. Хора, в момента знаете, че снимаме видео, нали? Да, так да не знаете. И после ще направим снимки и вие ще ги видите. Ще ги качим в YouTube на музика, нали? Да. Можете да гледате постовете. Ще качим много постове. А Цвети, сега в момента не ми даваш нищо, нали знаеш? Как не ти дам нищо, бе? Давам. Ето е. Тя ще стане. Вече давам ли ти? Не. Давам ли ти сега? Виждаш ли го? Не. Сега? Да. Добре. Да. Пан Бини дава в секунда 58. Хора, ако знаете как се прави трейд по друг начин, а не така, защото на нас ни е малко сложно, пишете в коментарите. Добре, да. Пишете. Ама мисля, че няма друг начин за трейд. О, хора, пак на перфект ударих. Охо, лъпчета. Хора, много яки неща ми дават следват. 4 долара
Да ти кажа ли нещо лошо? Видеото трябва вече да приключи. Ела до мен, за да се сбогува. Чао, хора. Даже малко позакъсняхме. Чао, хора. Чао! Гледайте постовете и не забравяйте за гивауея. Чао. Чао!